Унгария. Орбан е специален случай, на който ще отделим време в понеделник с Светла Кьосева, пряко от Будапешта, но сега в студиото. Добър вечер, Весела Чернева, шефка на Софийския клон на Европейския съвет за външна политика и бивша говорителка на Министерството на външните работи. Така или иначе, има поне два пласта, като оставим на страна дипломатическия в тази криза с бежанците. Бежанците и проблемите, които те осветиха в Европейския съюз. Първо няколко думи за бежанците, защото ако погледнем процентно 120 000 бежанци, са колкото един среден дори български град. Да. И по-малко от една десета от това, което, например, е подслонила съседна Турция, където има над 2 милиона бежанци. Цифрите са различни, но някъде около 2 милиона, да. Тоест, първо, има ли съществен проблем от тази бежанска вълна, или както всякак я кръщават медиите, в търсене, разбира се, и на повече експресивност? Дори може би има нещо положително, защото сега върху всички тези хора ще има насочено внимание. Няма да има опасност да се инфилтрират, например, ислямисти. Да. Освен това, отново се надявам, че европейските правителства ще се събудят и за това, че външната политика също има значение. И че може би трябва и на това да се отдели внимание. Проблема с бежанците е голям, както вие казахте, по две причини. Първо, защото това е едно хуманитарно бедствие. Всичко започна така да изригва, когато виждахме лодките с десетки стотици отдавени в Средиземно море. Някак кулминира около онази снимка на онова дете, на изхвърлено на плажа. И междувременно ужасните сцени от хората, хванати в капан в ничия земя, между Сърбия и Унгария, които биват бити, обгазявани и така нататък. Всички тези картини. Не трябва да забравяме и камиона, който Австрия. С българското участие. С българското участие, с 70 трупа вътре. Всички тези елементи някак си изведнъж дадоха ясна илюстрация на това, че Европа не се справя. И че Европа е неподготвена дори за една бройка, която не е толкова голяма. Друг е въпросът, че струпването на тези хора се случи в много малко време, много малък отрязък. Репортажите ви сега бяха красноречиви в това отношение. Цифрата за Хърватия, погледнах, е станала 7800 от вчера сутринта. Значи даваме си сметка, че това е едно огромно количество хора, които просто вървят. Те не се спират на границите. Те са тръгнали и просто продължават. И Европа никога не си е представяла, поне в последните десетилетия, че може да нещо такова да се случи. Опитвам се да структурирам, госпожо Чернева, проблемите. Говорихте за тези наистина срамни кадри, които получихме от границата между Унгария и Сърбия. Да. Това е другия проблем. Но преди да се върнем към мигрантите, това, което става сега с тези бежанци, всъщност показва един друг голям провал на Европа за мултикултурния модел. Защото големите маси мюсюлмани, чужденци и така нататък, наследниците на гастарбайтерите, е един проблем, който беше под повърхността. И сега тези 200 000 или 300 000 или 1 милион е нищо в сравнение с това, което има като ислямско, мюсюлманско присъствие в Европа. Едната страна е това наистина. Става дума за културен сблъсък, за който Европа изглежда, че не е дорасла. Или поне не може да отговори достойно. Но другия проблем е, че Европа спря да бъде онзи континент или онова място в света, в което всяко поколение живееше по-добре от предишното. И страховете на хората, които виждаха, че започнаха да усещат, че техните социални системи някак си не работят, задъхват се и така нататък. Тук изключение Германия, изключение Швеция и може би Полша. За останалата част от Европа това важи в една или друга степен.
те започнаха да отказват да делят своите придобивки с други. Така че това също не трябва да се забравя. Има нещо много интересно, като казвате за придобивките. Френският министър на вътрешните работи по повод Унгария, а и не само Унгария, и реакцията на бившите соцстрани от Централна Европа, Вишеградската четворка, каза нещо много интересно. И балтийците. И балтийците, да. Той каза, солидарността в Европа не е едно меню, от което да си избереш. Взимам фондовете, правя си магистралите, правя си телекомуникациите, но когато трябва да взема 50 000 бежанци. Не искам да се в Европа. И така стигаме до големия проблем. Защо се появи това разделение изток-запад, което дори в Германия се появява? Аз ще си позволя едно наблюдение. Тази атмосфера сега ми напомня много на атмосферата от 2003-та, когато говорихме за Стара и Нова Европа. Спомните, това беше около войната в Ирак. Тогава имаше една такава нахъсеност, една особена злост и в двата лагера един към друг. Кои лагери? Стара и Нова Европа. В момента настроението в Стара Европа е извънредно нервно. Едно, че бежанците искат да останат там, не искат да останат в България или в Унгария. Второ обаче, че те смятат, че са направили за Централна Европа и Балтийските страни доста през последно време, точно по отношение на солидарността. Санкциите по отношение на Русия, страни като Испания и Италия смятаха, че това е жест на солидарност, не че им е много приятно или е в техен интерес. И те се случиха по настояване основно така на източната част от Европейския съюз и на Германия, разбира се. Солидарност по отношение на Гърция. Помним, там също имаше едни излети милиарди и така нататък. Търкания също на по линията изток-запад и Стара и Нова Европа. И това е някакси последната капка. Никак не е добре това, защото ако наистина се стигне до урязване на фондовете, впрочем днес... Нека само да обясня. Става въпрос за идеята, която Демезиер, вътрешния министър на Германия, изложи. Меркел леко го коригира, но той каза, след като няма да има солидарност, няма да има и структурни фондове. Еврокомисията каза, не, такава възможност няма. Затваря. Да, школата. Това е днешната някакси новина, че комисията отрече това като възможност. Честно казано, ако се стигне до това, това ще е един огромен проблем ще отвори в рамките на Европейския съюз. Обаче, нека да по-надолу да видим, защо става така? Защо Източна Европа реагира така? Орбан е отделен случай, него ще анализираме в понеделник. Някои казват, че това е всъщност наследството от националистическото или дори религиозно затваряне на Източна Европа, която така е устояла на комунистическото иго, на съветското иго. И сега отново се експонира това. Особено за балтийските страни това е абсолютно така. Аз имам колеги балтийци, които казват по време на Съветския съюз, ние се притеснявахме, че нашите езици ще изчезнат, че ние ще изчезнем като народности. И какво това е този ген, който и е бил формиран? Това е една борба за идентичност, която им е по-важна, отколкото много други неща. Поляци и чехи, които далеч не са заплашени от претопяване, според мен има друг проблем. В Полша, например, твърдят, че от началото на годината до сега има над 450 000 украинци, които са с някакъв неясен статут за временно пребиваване. Поляците смятат, че до края на годината тези украинци ще станат до 1 милион. Какво ми казвате всъщност? Че има двоен стандарт или че има още една причина за страх? Аз мисля, че те се страхуват, защото не могат да ги нарекат бежанци. За украинците, да. Ако ги нарекат бежанци, това означава да обявят Украина за провалена държава на практика. Това, което те могат да направят, е да им дадат Питам дали проблема с украинците по някакъв начин обяснява изобщо реакцията на Вишеградската. Според мен за Полша обяснява. За Чехия, Унгария и Словакия, честно казано,
Мисля, че това е наистина желанието да запазим новопридобитото си благосъстояние. Тоест от менюто да задържим само десерта, ако е възможно. Обаче, като говорихме и за проблемите, които освети тази бежанска криза изобщо за Европа, думите на Кисинджер, с кого да говоря, като искам да чуя Европа, по отношение на Сирия. Очаквате ли, има ли, ние след малко ще говорим и с Елена Поптодорова, има ли симптоми, че по някакъв начин Русия и Съединените щати ще могат да намерят решение, което да реши проблема там, където му е източника? Този проблем трябваше да бъде решен преди 4 години, когато започна войната в Сирия. Тогава Европа абсолютно отказваше дори да дискутира този проблем. Докато аз бях във външно министерство, не веднъж сме се опитвали и други са се опитвали да сложат Сирия на дневния ред на съвета на външните министри. Това винаги е било извънредно трудно и много често невъзможно. В момента Европа е принудена да види, да погледне натам и да види, че света е започнал да тропа на нейната врата. Че колкото и тя да се прави, че нали, като си сложи главата в пясъка, света ще спре да съществува, той тогава идва при нея. И затова ми се струва, че тази криза с бежанците ще бъде един призив за повече активност в Сирия. Други въпроси вече на този етап какво може да се направи. И какво ще направят на 23 септември лидерите на този извънреден Европейски съвет? Въпреки, че той няма директна връзка с Сирия. Но ще ги накара да мислят за това, че трябва да има. Асад се превърна в едно прокси на Путин. За жалост, това също беше пропуск на Запада, че някак си оставих цялото поле извън на ислямска държава отворено, открито. Беше ликвидирана умерената опозиция в Сирия до голяма степен. И в момента избора е между две злини. В такъв избор никога няма победители. Добре. България, тя е много интересна. Не е с Вишеградската четворка. Тя слава по-скоро. Бога, да. Да, точно това исках да кажа. Тя по-скоро е, как да кажа, по стечение на обстоятелствата и на интересите с Стара Европа, защото приемаме задължителните квоти. Да, интересно е, че дори България се отказа от този шантаж, на който Румъния се пробва. Да. Вкарайте ни в Шенген, пък ние ще вземем бежанци. България разбира, според мен, няколко неща. Първо, че членството в Шенген на този етап ще я превърне в цел на голяма вълна. Второ, че сътрудничеството с Турция е много важно. За това говори днешната среща на главния секретар на МВР с Валията на Одрин. Именно. И не случайно, според мен, така и ролята на България в спирането на тези руски полети към Сирия, на това се гледа с много добро око в Турция. Не казвам, че има директна връзка, но все пак това допринася за отношенията. Може би това, което трябва да кажем за България, че в България имаме култура на мултиетническо общество. Да, не бих казала мултикултурно, защото това вече е малко преувеличено. Но в крайна сметка при нас не е необходимо всички да са руси и синелки. Много ви благодаря. Весела Чернева, шеф на Софийския клон на Европейския съвет за външна политика и бивша говорител на Външното министерство.